Здравейте, приятели, вие сте с моите прогнози за мачовете на Висшата лига. Да, започваме. Първият матч е Тотнъм срещу Нюкасъл. Тотнъм направиха 2-2. Нюкасъл победиха Манчестър Юнайтед. Тук ще дам победа за Нюкасъл с 2-0. Следващия матч е Борнемут Евертън. Борнемут направиха 2-2 с Фулъм. Евертън паднаха от Нотингъм. Дам победа за Борнемут с 1-0. Следващия мач Астън Вила Лестър. Астън Вила направиха 2-2 с Брайтън. Лестър паднаха от Манчестър Сити с 2-0. И тук ще дам победа за Астън Вила с 2-0. Кристал Палас Челси. Кристал Палас победиха Саутхемптън с 2-1. Челси паднаха от Ипсуич с 2-0. Тук мисля, че Челси ще победи Кристал Палас. Нищо, че паднаха от Ипсуич. И смятам, че този матч Челси ще го вземе и ще победи Кристал Палас с 3-0. Манчестър Сити Уест Хем. Манчестър Сити Уест Хем. Уест Хем паднаха 5-0 от Ливърпул. Сити биха 2-0 Лестър. Този матч го виждам победа за Манчестър Сити с 1-0. Саутхемптън Брентфорд. Брентфорд паднаха, Саутхемптън паднаха. Ще дам победа за Брентфорд с 3-1. Фулъм Ипсуич. Фулъм направиха 2-2. Ипсуич победиха. Фулъм Ипсуич. Ще дам победа за Фулъм 1-0. Ливърпул Манчестър Юнайтед. Тук давам разгромна победа на Ливърпул с 5-0 над Манчестър Юнайтед. Просто Манчестър Юнайтед не може да усетят духа на победата. Манчестър Юнайтед в момента са в такава криза, че не помня точно колко мачове бяха, но бая време нямат победа. Следващия матч Улверхемптън Нотингъм, който е последен. Давам победа за Нотингъм с 3-1. Айде, довиждане, живи и здраве!